Evelyn, you were candidate in these elections, and unfortunately, you haven't succeeded to enter in the parliament. What do you think? What is the reason that you haven't succeeded in these elections? Кандидат депутат, но не успя да влезеш. Каква е причината, според мен, да не постигнем успех на тези избори? Причината е в политическата система в България, политико-икономическата система в България. The first reason for the results is the political economic system in Bulgaria that currently is happening, която на 100% овладява медиите, which has taken full control over the media, различните институции, the different institutions, връзките с Европа, the connections with Europe, и всички позиции, които по някакъв начин носят парични средства чрез държавата. and all positions that allow for money and for funds to come into the country. Има изградена зависимост от българските олигарси на много хора. There's many dependencies on the Bulgarian people with the oligarchs within our country, която съчетана с една кампания по медиите, която е против досегашното управление, with which these oligarchs, in connection with a media campaign which promotes anti-status quo, доведе до това, че голяма част от народа гласува за бившия президент Румен Радев, led to the fact that a big majority of the population voted for the ex-president Rumen Radev, с надеждата да се променят нещата. with the high hope that the situation in Bulgaria will change. И много хора казваха, ние ви харесваме за това, което правите. Many people told us, the Velichia party, that they like us, they like what we do, За това, което правим. they like what we do, Но гласуваме за Румен Радев, защото той може да събере достатъчно гласове, за да промени ситуацията в България. but we like you for what you do, but Rumen Radev is the person that we're going to vote for because he can collect the most amount of votes so that he can change the situation in Bulgaria. И тази надежда, че някой има финансите и силата да промени ситуацията, направи така, че хората дадоха огромен вод за него. So the hope that there's somebody with the financial and the strength that Rumen Radev showed led to the fact that people chose him to continue the change that is promised. И така, въпреки многото свършена работа, която направихме, So despite the amount of work that we have done throughout the last year and a half, up to 2 years, въпреки че ние съборихме олигархично-мафиотския модел на управление, even though we took down the oligarcho-mafioso model in Bulgaria, we as a political и party, защитихме много хора в България, and we protected many oppressed people within our country, те предпочетоха този, който лансираха за спасител. at the end of the day, people preferred to vote for the person that they claimed would be the savior of our country. Така че причината не е в нечестността на изборите, So the reason for Radev's success is not for election fraud or anything connected to election fraud. Instead, а в упростачването на населението последните 36 години, the truth is that it's because of the dumbing down of the populace within Bulgaria in the past 36 years и силната политико-икономически, финансово-информационна машина, която се създаде. and due to the fact that they've created this large political, oligarchic, economic, and financial and media system within our country. И на това си е част от играта. But it's part of the game, И ние не можем да се сърдим. and we cannot be sad about it in any way. We're receiving the information around our mainstream media, and they're saying that Europe get rid of Orban, but now they get a new Orban in Bulgaria. And also they are telling that this president, exactly new candidate, is pro-Russian candidate. Can you tell us exactly what do you think it's his policies? What is his policy for concerning Russia-Ukraine war, concerning NATO, concerning Brussels? Can you explain us, is there really change? Is this really new Orban, or we miss some information? Европейските медии лансират, че тъкмо са махнали Орбан и се е появил нов Орбан в лицето на Румен Радев, който е проруски. Какъв е твой коментар във връзка с това? Действително ли е проруски? Не е вярно, да. Насочен ли е към Украина? Насочен ли е към... Не е вярно това нещо. It is not true that he is the next Orban. В България всичките политици са профинансово насочени.
In Bulgaria, all politicians are pro-finance oriented. They're not pro-Russian or pro-European. They're pro-money oriented. Украина е винаги мотив при изборите. They use Ukraine as a motive during elections. И след като вземат властта, 100% те се подчиняват на тенденцията, която носи пари. Once elections are over, they stop talking about Ukraine. Instead, they follow the tendencies that lead to acquiring funds, money, capital. България произвежда много оръжие, което отива в Украина. The truth is that Bulgaria is currently producing enormous amounts of arms and weapons that go to Ukraine. Една част, които е държавно. A piece of those, a percentage is government factories. Също горивото от Лукойл, голяма част отива в Украина. Also, a lot of the oil that comes to the refinery in Lukoil on the Burgas refinery goes to Ukraine as well. И нашите политици си правят много голяма печалба, когато те вземат и оръжието, и горивото на доставна цена, разликата между доставната и продажната цена го вземат като комисионна от техни фирми. So our politicians use oil and arms at wholesale prices, and then they make a lot of the difference through middlemen when they sell it to Ukraine. And that's a perfect way for them to increase their personal gains. Това са милиарди. Billions. И те няма да се скарат с Европейския съюз, за да не спрат да купуват оръжие и гориво. So our politicians have no interest into becoming enemies of the EU because they need these deals to keep on going. Де-факто даването на бронетранспортьори от нас и на ПВО системи беше част от сделката, за да може България да продава оръжие на Украина и Европейския съюз да го плаща. Giving all of these machines that and also the anti-missile systems to Ukraine was part of the deal so that Bulgaria can keep on selling arms to Ukraine through proxies. Така че това, което го казват на хората е облечено за пред хората да има представление и да не се видят истинските игри. So all of these news that are coming out is just theater by the puppeteers to show something in front of people during these election times to scare them a bit. Примерно новия президент Румен Радев е основния, който доведе Рейнметал да инвестират в завод за барут в България. To give you an example, Rumen Radev, who was president back 2025, still he brought the Rheinmetall Group, which are the biggest weapons production company, to Bulgaria to sign a deal, build a big gunpowder facility in Bulgaria. That was brought by Rumen Radev last year. Да, ако е проруски, как ще говори за... как ще работи с немска оръжейна компания? So all the claims that he's pro-Russian would fall because how would he be working with a German massive factory like Rheinmetall and bring them into Bulgaria as a big investor if he's pro-Russian? Makes no sense. You want to say that Bulgaria and people who are now in charge, new prime minister, are some kind of war profiteers because they are earning and profiteering from this war in Ukraine. Искаш да кажеш, че тези нови политици, които сега са встъпили в длъжност, са хора, които печелят от войната и са хора, които това искат да продължат по такъв начин да... Всички политици го правят това нещо, които дойдат на власт. Кажи го. All politicians that come to power do this. They're war profiteers. Имаше такъв парадокс. Либералите в България, които са крайно европейски и тогава Байден американско насочени. We have a paradox in Bulgaria that we will explain with the liberals or the so-called Democrats that are mostly linked to Biden and the Democrats in the US. Понеже хванаха далаверата в Лукойл да изнасят горивото за Украина и разбраха, че печелят 1 лев на литър. What they did is they caught this scandalous deal that they sell 1 liter of petrol from Lukoil refinery to Ukraine for the price of 50 euro cent. А това говорим примерно за 2 месеца, поне по 1 милиард скарваш. Which means that in 2 months you profit at least $1 billion in euro. И проруските партии казаха, нека забраним вноса на гориво от Русия, за да спре Лукойл. So you can imagine that the pro-Russian parties wanted the Russian oil to be stopped in Bulgaria so that the liberals couldn't profit off of it. The pro-Russian parties wanted to stop the Russian oil. А либералите, които са проевропейски, казват, не можем да забраним горивото сега. While the liberals that are pro-European said, no, we cannot stop the Russian oil coming into Bulgaria. Всичко е
Ние му казваме Свети Парастас. Everything is like we like to say Saint Money Guy, Saint Parastas. It's a joke that we have in Да. Bulgaria. А, It's all about the money. That's it. всичкото друго е нагласене. Everything else is just a fix up in front of the screens. Един и същ олигарх The same oligarch финансира новия президент. financed the new project. Мгм. Oh, the same oligarch finances the new project by our ex-president. И най-либералните партии. And he also finances the most liberal democratic parties. Same oligarch.